Отиваме отново, но наживо вече в Стара Загора. Там е Георги Манев. Сутринта, Жоро, те слушах в Здравей България с въпросната дама, която присъства в репортажа, който излъчихме сега. Силно впечатление ми направи, че една година тази жена е изпращала почти всеки ден в седмицата по няколко пъти жалби е подавала за това, че е тормозена, че е психически насилена след физическия тормоз и травми. Но мерки, казва тя, никакви не са предприети. Тук идва големия въпрос – защо? Виждаме сега всички институции мобилизирани. Има ли изобщо към кого да се обърне един такъв човек, който е под такова насилие и такъв психически натиск? Затова решихме да те включим сега и да ни срещнеш с една от възможностите, която всяка една жена, но всеки един мъж също, може да потърси в една такава ситуация. Точно така. Здравейте. Ние не сме нито прокурори, нито съдии. Нямаме представа как би трябвало да действа законодателно или по буквата на закона движението по едно е такова дело, но на нас ни прави впечатление, както и на потърпевшите в този случай, че една година абсолютно никакво движение, при положение, че самите документи, които тя носи физически, са доста големи и има абсолютно всички данни за възбуждане на това дело. И да, сега сме при хората, които оказват социално защита, може би първата в такива случаи на много хора. И случая с Диляна е позната на хората от фондация Мисия Криле, кризисен център, в който тук срещат подкрепа подобни жени. За съжаление, вие сте първите, които така дават помощ на тези момичета. Познат ви е този случай. Той е много от преди последния побой, за съжаление, но това, което ме ми прави впечатление, че такива случаи при вас са ежедневие. За мен това лично е огромен проблем. Да. Ние заедно с колегите, които на терен работим, често се сблъскваме с случаи като последния и като този на Дебора. Случаи на насилие, и това, което се опитваме да правим, е първо да подкрепим жертвата в това да вземе нещата в свои ръце и да се опита да вземе решение, да потърси така подкрепа и спасение от насилието. Ивайло, вие сте и хората, които подавате, между другото, или мотивирате, за съжаление, жертвите да подават сигнали към полиция и прокуратура. Оставате ли вие с впечатление, че правораздаването, правосъдието, движението по тези дела е бавно, а понякога дори и никакво? Да. Със сигурност има проблеми в системата и последните случаи, които излизат наяве, аз съм сигурен, че ще излязат още такива жени, които ще разкажат подобни неща, показват, че в системата има сериозни проблеми. Забавяне, липса на подкрепа, липса на съпричастност, това, че жените понякога са оставени сами и така дори са разубеждавани да търсят правата си. От самите институции? От самите институции. Дали е като целенасочено отношение или е просто несъпричастност и това кара самите жени да се откажат, да потърсят защита за своите права и защита от насилието. Ние тук се опитваме да работим относно техните емоции, относно преживяванията им и, както казахте и вие, да ги подкрепим, да потърсим спасение. Какви могат да бъдат емоциите, Силвия, и към вас при една така прибита жена, обезобразена, в последния случай с Диляна, с чупени зъби, счупен нос, счупена ключица, въобще? Изплашена. Изплашена за живота си, за живота на близките си и съкрушена. Първата работа, която извършваме с нея, е да я стабилизираме, да може тя да има време, необходимото време да вземе решение, да подаде искова молба. Това се случва и тук, но при положение, че при вас е това ежедневие, идват наистина хора с такива травми, стига се до това, до този момент ние да ги показваме и на големия екран, но действието на институциите и вие оставате ли с впечатление, че е бавно и защо? Бавно е, защото насилието в България над жените не е криминализирано. То е от частен характер и се очаква жертвата сама да се погрижи и да накаже насилника. А тя не е винаги в това състояние. И нашата работа като специалисти е да я подкрепим, да я окуражим. Важно е и с новите промени в закона от юли месец, срока за подаване на искова молба на пострадалите жени се увеличава от 1 месец на 3 месеца. Това дава възможност те да се съвземат, да имат по-информирано решение и да подадат такава молба, за да потърсят справедливост. Има и други промени, които са доста ключови и които ние се радваме и ги чакаме с години.
да се надяваме, че те ще станат факт, но новината, която съвсем не е обнадеждаваща, е, че тази тема за насилието тук, при тези хора, при които се намираме, е море от насилие. Не вярвам това да е само в Стара Загора, предполагам, че е в цялата страна, а тези хора не могат да коментират всички тези казуси без разрешението и без излишното съгласие на жертвите и потърпевшите. Благодаря ти, Жоро, за това включване.